Остава Георги, той това няма огъня. Къде е тази риба, чакай? Юка, чай, седи, няма мърда ти. Леко, леко, леко. Чаш. Дай тук. Хай, заливай го, Юка. Кон, дига го дигаш, дига го дигаш. Няма, да го дига. Е, така са просто, така работят професионалистите. Е, не, не. Тихо, тихо, стига, викайте. Значи, това е Митю Каскадьора, вади... Кой е това, Амурчи? Да, приказвай. Кога да кажа? Просто професионалист ме заличил да вече. Да, да, така е. Няма какво да кажа. Искам сега да го издигна, да го видят хората, да може да го видят другите. Може, трябва всичко да се... Така, чай рибаря да видим деца такова. Браво е, младеж, браво, така. Поклон, поклон. Поклон, трябва. А така, както правят руските девочки. Скъсайте им една трявка, сега да видим така. Мичо, дигни го. Дигни го. Гледайте другите върлици. Браво, да, да, точно така. Е, къде го момче, това е шампион. Застани там, застани там. Застани. Остайте, остайте, да се вижда, да се вижда. Да, да, браво, момче. Лепо отблизо. Да, виждам си тема, амур. Той с бреникели са огърмяли, бъде, ева не го. Ева то. Така. Така, всичко са... Чакай, Мичо, Мичо, чакай, Мичо, не бързай, Мичо, чакай! Обърни са! Е, тук вътре е клетката. Не, не, скепа го пусни, мочи. Чай да ни старим телефона. Чай, че подрипка, лекам път. Е, там е долу, виждате ли го?